Добър ден, представете се. Симона Атанасова Кълдова, пия бисептол редовно и се чувствам страхотно. Също пия тези жълти малки капчета, които са витамин С. Действат идеално. Чувствам се слаба, чувствам се лека. Те работят. Не ме гледайте такова. Те действат. Айде, сме малко. Това беше една от нашите доволни клиентки На бисептол. на бисептол и жълти малки Ето хапченца. при другия доволен А клиент. сега другия доволен клиент. Добър ден, представете се. Здравейте, аз съм Слъси. Бях 54 кг, сега смъкнах на 23. 23 от бисептол. От бисептол. Той действа. Действа. Как се чувствате? Лек, като перце. Мортиша. Мортишадо. Ти беше тъпо. Това опашката ви ли ви е или унази работа? Не ми барай.